Здравейте! С настоящото въведение ще ви разкажа за категориите разходи, използвани в управленското счетоводство, центровете на отговорност и някои специални методи, финансови методи в сферата на управленското счетоводство, основани на анализ на разходите. Защо ни е необходимо да използваме различни категории разходи от счетоводно познатите разходи? Защото, използвайки този тип управленски разходи, ние ще можем да основем и аргументираме като мениджъри, отговарящи за конкретен вид дейност, своето решение за определене на цена на продукт или услуга. Ще можем да се сравняваме с конкурентите си, да анализираме слабите си места и да променяме плана на нашата дейност, така че да постигаме предимства. Категориите на разходите от управленска гледна точка са свързани с поведение на разходи при промяна на нива на дейност, свързани с отношение на разхода към отделна стока или услуга и свързани с поведението на разхода, когато го отразяваме в отделен проект, различен от обичайната дейност. Нека да започнем първо с поведение на разходите при смяна на обема на дейност. Ще разглеждаме два типа разходи, наречени променливи и постоянни разходи. Променлив разход е такъв, който расте като сума, когато расте нивото на продажбите или на производството и намалява или изобщо изчезва, ако свиваме производството и продажбите или спираме дейността. Напротив, постоянен е такъв разход, който независимо от това работим или не, колко произвеждаме, колко продаваме, ежемесечно или ежеседмично се дължи като една фиксирана сума на разхода. Нека да разгледаме пример за променливи и постоянни разходи в условията на производство бутилиране на вина. Отделяме две групи разходи, променливи и постоянни в дейност бутилиране на вино. Променливи са тези, да повторя, които растат с обема на производството, постоянни са такива, които се плащат така или иначе в определен период време, независимо от нашата активност. От примера с нашите разходи, етикетите за бутилките вино се класифицират като променлив разход. Капсулите за бутилките вино са също променлив разход. Труда за бутилиране, обаче, когато се плаща на назначен по трудов договор постоянен състав от служители, работници, са постоянен разход, месечен разход. Административните заплати на целия обслужващ персонал, основната дейност, счетоводители, управител, отговорници за отдел персонал, са отново постоянен разход. Заплатите на търговците в отдел продажби отново са постоянен разход. Корковите тапи за бутилираните вина вече са променлив разход. И така, можем да продължим с нашите примери, онагледяващи категориите, но ясно е едно. Колкото повече вина, бутилки бутилираме, толкова повече разходи за етикети, капсули, коркови тапи ще получаваме като сума, а независимо от това, ние ще плащаме труда на хората, ангажирани в производството, които са на трудов договор и на месечни заплати, с фиксиран постоянен разход, труда на хората в поддържащите дейности, търговци и администратори с фиксиран разход и заплатите им като месечни разходи. Втората категория на разходите са тези, които се различават по това дали на 100% се влагат в отделна услуга или продукт, или се споделят, тъй като поддържат няколко услуги и няколко продукти. Това са така наречените групи на преките и непреки разходи. Пряк разход е разход, който на 100% се отнася към отделна стока или услуга. Възниква единствено и само тогава, когато произвеждаме тази стока или предоставяме тази услуга. Непряк е спомагателният разход, който обслужва няколко стоки и услуги.
И така, в нашия пример за бутилиране на вина и продажба на вина, ние можем да отделиме 3 вида дейности, грубо. Това са дейността в бутилиращия цех, дейността в търговски отдел, където се продават и договарят вината, продажбите, и дейността в администрация и управление, свързана с обща организация на бизнес. Да видим сега от нашия списък с разходи, които използваме в тази дейност, как ще отнесеме преките разходи за дейността. Преки са онези дейности и свързани с тях разходи, които гарантират производството на стоката, която ще се продава. Т.е. нашите преки разходи изцяло и само възникват в производството, в бутилиращия цех. И така, примерен вариант на преки разходи, тези, които възникват в бутилиращия цех, са разходите, труд за бутилиране, коркови тапи, капсули, бутилки, т.е. всичко това, което ни е необходимо, за да произведем бутилка вино. За разлика от тях, непреки са всички онези разходи, възникващи в спомагателните дейности, включително търговия, организация на продажбите, доставка до клиента и администрация и управление на цялата дейност. И в нашия пример, заплатите за търговски отдел, управленските разходи, административните разходи, като цяло са в групата на непреките разходи. Център на отговорност в една дейност е такова самостоятелно звено в структурата на дейността, в което има значителни по обем възникващи разходи или приходи, които могат да бъдат самостоятелно планирани и контролирани от мениджъра на звеното. В нашата дейност за производство и търговия вина можем да отличиме 3 центъра на отговорност. Център на производство или нашия бутилиращ цех, център на търговия, това е отдела, който договаря и продава виното, и център за администрация и управление, който осъществява цялостното организиране на дейността. Как да отличиме един център на отговорност като център на печалба или чист център на разходи? Център на отговорност, в който възникват и приходи и разходи, е център на печалба. В нашия пример с 3 звена на дейности, търговския отдел е центъра на печалба за фирмата. В него възникват и приходи и разходи, т.е. само за отдела ние можем да формираме каква е разликата между приходите и разходите, като принос на центъра за печалба към останалите дейности и покриването на непреките разходи. Център на отговорност бутилиращ цех е такъв център, в който възникват само разходи, т.е. той е чист център на разходи. Център за отговорност, администрация и управление също е такъв център, в който възникват само разходи, т.е. можем също да го включим в групата на чистите центрове на разходи. Как отличаваме в структурата на звеното центровете при отчетността на приходите и разходите? Най-напред формираме по структурата на дейността звената с значителни по обем разходи и приноси, отделяме центровете на печалба и центровете на разходи, изчисляваме за центровете на печалба приносите, т.е. приходите им минус техните преки разходи, и след това правим извод дали с приносите на центровете на печалба се покриват разходите в центровете на разходи. Пример. Нека центъра ни за печалба, търговски отдел, продава вина на стойност 1 милион лева годишно. Същевременно в този център търговски отдел възникват разходи само в отдела по пласмента, по доставката, по договори и организацията на цялостните продажби в размер на около 200 000. Приносът на центърът на печалба търговия е 800 000. Нека, сравнявайки този принос с отделните центрове на разходи, да се опитаме да направим извод дали цялата дейност е на печалба или напротив на загуба, защото приносът не е достатъчен да покрие разходите в центровете на разходи. Да предположим,
че в центровете на разходи, производство, администрация и управление се формират суми на разходите, съответно 500 000 и 200 000. Тогава, ако от приноса на центровете на печалба извадим разходите от центровете на разходи, ще получим финансовия резултат на дейността. В нашия случай разходите от центровете на разходи са 700 000, и финансовия резултат на дейността е печалба. Или така организираната дейност е дейност на печалба. Смисъла да класифицираме разходите по центрове на отговорност е в това, че не се налага при такава класификация на разходите да се опитваме да отнесеме всички непреки разходи към отделна стока или услуга, да измисляме база за разпределяне, която не винаги се оказва справедлива база, и да ощетяваме една или друга стока и услуга за сметка на отделни дейности в различните звена на фирмата. Така можем съвсем обективно да видим дали центровете на печалба осигуряват достатъчно висок принос, така че да могат да покрият спомагателните разходи или разходите в центровете на производство, които са чисти центрове на разходи. Сега да въведем понятието принос на един брой от стоката или услугата и да го сравниме с понятието принос на център на печалба. При един брой стока или услуга за нас е интересно да направим разликата между цената, която за всяка допълнително продадена стока или услуга искаме от клиента и получаваме от клиента, и променливия разход за производството или доставката на тази стока и услуга в готовност за продажба. Представете си, че една бутилка вино се продава за 18 лева. Сумата на всички променливи разходи, корковата тапа, бутилката вино, виното в литра вино, са на обща стойност 15 лева. Тогава принос от една бутилка продадено вино е разликата между цена и променливи разходи 3 лева. В случая с център на печалба, приноса на центъра на печалба, както преди малко коментираха приноса на търговски отдел, се състои в разликата между всички приходи, получени в този център на печалба. Преди малко отбелязахме, че тези приходи са на стойност 1 милион лева от продажбата на вино. И всички преки разходи, възникващи в този център на продажба, за разлика от приноса при център на печалба, при който от приходите в центъра, търговски отдел, 1 милион, изваждаме преките разходи, възникващи само в търговски отдел, 200 000. Разликата 800 000 е приносът на центъра за печалба, търговски отдел. Разликата с приноса на център на печалба. Тук за нас беше важно да знаем какви приходи влизат в центъра на печалба, търговски отдел 1 милион, какви са преките разходи, включително променливи и постоянни, в този център на разходи 200 000, и какво остава като принос на центъра за покриване на непреките разходи в чистите центрове на разходи 800 000. Необходимостта да правим разлика между принос на център на печалба и принос на отделна стока или продукт е в това, че ние можем с тази информация да решаваме различен тип управленски задачи. Когато познаваме разхода и приноса като елемент на център на печалба,
ние се интересуваме какъв е крайният резултат от цялата дейност, когато разглеждаме дейността разделена по центрове на отговорност. Когато познаваме приноса на отделна стока или услуга, използваме тази информация, за да видим как с обема на стоките и услугите или с всяка следваща поръчка, когато имаме неусвоен капацитет, ние ще добавим допълнително принос към нашия резултат от общата дейност на фирмата. Ценообразуването е функция, която се изпълнява във фирмата от мениджъри, които трябва да предложат аргументирана цена. Аргументираната цена е нещо, което трябва да отговаря и да се съобразява най-вече с възможностите и капацитета на пазара, с потенциала и тенденцията за развитието му, но също така да не пренебрегва необходимите задължителни разходи, които фирмата прави, за да бъде в бизнес. Има един модел на Портър за активните сили, които въздействат върху поведението на доставчика на пазара и върху неговите схеми на ценообразуване. Във връзка с този модел, тук са описани няколко фактора, влияещи върху ценообразуването и поведението на доставчика на пазара. Разбира се, че цената за конкретна стока или услуга зависи от това, кой е клиента и дали покупателната способност на клиента е такава, че той, търсейки определен продукт, да може да го получи срещу предлаганата цена от доставчика. Говорим за сила на клиента на конкретен пазар, в зависимост от това дали нашите продажби са в зависимост от точно един голям монополист клиент, който ще ни наложи условията на продажба и по този начин ние ще се съобразяваме с цена, която той иска да получи, за да изкупи нашите количества стоки и услуги. Трябва да се стремим към пазар и към клиенти, намиране на клиенти, които да не застават в монополно положение, т.е. да не ни подчиняват с своята желана цена като единствен клиент. Втория важен фактор на пазара е поведението на конкурентите и позицията на конкурентите. А позицията на конкурентите можем да определим и като вид пазар, на който ние продаваме. Разграничаваме три класически форми на пазар. Това са монополен пазар, полиполен пазар или пазар на съвършенната конкуренция и олигопол. Пазар, на който имаме няколко големи конкурента, които понякога поддържат умишлено високо ниво на цените. Представете си услугите и стоките, които се продават в България. Имаме примери и за трите вида пазари. Монополен пазар все още е пазара, регионалния пазар на доставките на ток, енергия за домовете. Монополен беше допреди години и пазара на телефонните услуги. Сега с възникването на 4 нови доставчика всъщност имаме олигопол като ситуация на пазара на телекомуникации. Олигопол е такава ситуация на пазара, при която имаме няколко големи доставчика, които поддържат високи цени, нереално високи за покупателната способност на пазара. Всъщност имаме пример за България с олигопол. Олигопол са нашите доставчици на телекомуникационни услуги в момента. Очаква се, че с европейските конвенции за телекомуникационните услуги постепенно цената на телекомуникационните услуги и в България ще стане по-ниска в следващите години. И накрая, съвършена конкуренция или полипол е такова състояние на пазара, при което има много доставчици с близка като качество услуга, така че те не могат да бъдат особено гъвкави по отношение на цените, които поддържат. Малко повишение в цената ще накара клиентите на един доставчик да потърсят друг доставчик с сходна като качество и функционалност стока, но на по-ниска цена. Трети много важен фактор е фактора доставчици. Ако ние сме зависими от един голям доставчик и в случай, че този доставчик не желае да ни доставя необходимите стоки, услуги, суровини, материали, ние няма да можем да се справиме с нашата
услуга или стока, която произвеждаме, и ще бъдем зависими от този доставчик и условията, на които той ни доставя необходимите ни суровини. Напротив, стремейки си да осигурим алтернатива за доставчици, ние няма да изпадаме в риск да зависим от един голям доставчик. Важен фактор за нашата цена са и разходите, които правим в резултат на нашата вътрешна организация на процеси, оборудване, с което работим, и хора, които наемаме като персонал, за да извършат дейността на фирмата. Естествено, че максимално трябва да се стремим към оптимизация на труда и на производствените ни процеси, като непременно обаче постигаме едно ниво на разходи, което ниво не бива да бъде по-високо от цената, на която ние предлагаме услугата или стоката си на пазара. И последният важен фактор, който влияе върху това на какъв пазар работим и какви цени можем да си позволиме да предлагаме на пазара, е фактора бариери за навлизане на нови конкуренти на нашия пазар. Ако пазара изисква, ако сектора, в който работим, изисква висока начална инвестиция, то малко вероятно е да получиме много нови конкуренти на този пазар. Да се върнем пак към пазара на телекомуникационните услуги. Огромната инвестиция в милиони, за да се закупят права върху честоти, за да се закупи оборудване и да се създаде инфраструктура, прави невъзможно на този пазар да се появят нови, много на брой конкуренти. Тоест, началната инвестиция, която трябва да се направи, за да се влезе в един бизнес, е съществен фактор, който влияе върху това каква конкуренция ще се развива на пазара и при какви цени ще се продават стоките и услугите. Познавайки факторите, влияещи върху ценообразуването, нататък ние можем да планираме в нашата дейност различни по големина цени, в зависимост от това дали бизнесът ни е сезонен или е равномерен, дали можем да си позволиме, когато имаме един основна част от капацитета вече натоварена с поръчки, с стоки и услуги, които нормално продаваме на определена цена, за неусвоения капацитет да предоставим възможност за получаване и изпълнение на поръчки на по-ниска цена. В този смисъл ние различаваме различни подходи към образуването на цените и различни видове цени. Един от подходите за ценообразуване е така наречения подход разходи плюс. При този подход стъпваме на сумата на задължителните разходи, които правим, за да постигнем в готов вид една стока, готова за продажба, и върху нея добавяме надценката, която можем да си позволим на съответния пазар. Така разходи плюс надценка образуват цената, на която предлагаме стоката на пазара. Друг подход, и всъщност това е честия подход за пазарно ориентираните фирми, това е подход пазарно установена цена. Ако ние не сме водещи на пазара, стъпваме на цена близка до тази, която е установена от пазарния лидер, и предлагаме стоките и услугите си на тази близка цена. Изваждаме от цената, която приемаме от пазара, желаната надценка от собственика, и това, което остава всъщност, е рамката на разходите, в която ние трябва да се вместим, така че да не приключи нашата дейност с загуба. Или очертахме два подхода. Разходи плюс подход, когато сме ориентирани към нашите разходи с фокус вътре в организацията на дейността, и подход пазарно ориентирана цена, когато сме с фокус към другите конкуренти и цени, които те предлагат, приемливи за клиента на пазара. Различаваме два типа цени, в зависимост от това какъв е нашия бизнес. Дали е сезонен бизнес или е равномерно разпределен в годината по отношение на приходите си бизнес. Нека си представим цената на определена стока или услуга като ограничена в две граници. Едната граница, тавана на цената, това е пазарно приемливата цена, такава, на която нашите конкуренти предлагат услугата. И да помислим, че за конкретна стока това е 20 лева за бройка. От друга страна имаме ограничение отдолу на цената.
ниво, под което цената не бива да пада. Това е пълната сума на разходите, които правим, за да подготвим стоката за продажба. И нека пълната сума на разходите се състои от част променливи разходи 7 лева и част постоянни разходи 8 лева, 15 лева. Тогава нашата нормална или дългосрочна цена ще наричаме тази цена, която варира между двете 15 лева и 20 лева, в зависимост от това каква надценка даваме за цената. Ако нашата надценка е 3 лева, цена 18 лева, ние ще предлагаме стоката си на пазара с малко предимство пред конкурентите, ценово. Като над пълната сума на разходите сме сложили една надценка от 3 лева. Да предположим сега, че имаме сезонност на стоките и извън сезона ни е много трудно да продаваме на цена 18 лева нашата стока. Тогава това, което се прави обикновено в подобен сезонен бизнес, че извън сезона цената пада на нейното краткосрочно ниво. Краткосрочна цена е такава цена, която със сигурност покрива всички променливи разходи и част от постоянните разходи, които така или иначе съществуват целогодишно. В нашия случай, ако 7 лева са променливите разходи, то можем да си позволиме да добавиме още 2-3 лева, да получим около 10 лева стойност на нашата краткосрочна цена извън сезона, на която ще продаваме стоките или услугите. Така ние ще получим един стимул за клиентите да купуват продукта извън сезона и същевременно да имат полза от това, че ще го плащат на по-ниска цена. Разбира се, краткосрочната цена е краткосрочна. Тя се отнася само за отделни малки периоди от време, а не за целогодишните ни продажби, и тя има смисъл тогава, когато ние искаме за кратко да стимулираме продажби и поне да покриеме част от постоянните разходи. Такава краткосрочна цена може да се определи по примера, който използвах преди малко, когато имаме неусвоен капацитет. Представете си, че ние покриваме всички наши постоянни разходи в рамките на 80% натоварване на капацитета на един хотел. За тези 20% неусвоени места ние можем да поставим специални условия, например да предоставим свободните стаи за възрастни хора или да предоставим свободните стаи за зелено училище, и за тези 20% да организираме продажба с краткосрочна цена при специални условия, облегчени за клиента, който е специална група. И така, хем ще усвоиме 100% нашия капацитет, хем ще имаме комбинацията от нормалната цена и краткосрочна цена за специална целева група. В заключение, в кратката презентация по модул разходи и ценообразуване ние преминахме през няколко важни теми. Първата – управленските категории на разходи. Разделихме разходите в две категории – преки и непреки според отнасянето им към стока и услуга, постоянни и променливи според поведението им при промяната на обема дейност. Втората важна тема беше свързана с организацията на контрола на разходите в центрове на отговорност. Отличихме центрове на печалба, в които възникват и приходи и разходи, и центрове на разходи, в които възникват единствено и само разходи. Въведохме понятията приноси, като разделихме приносите на такива, отнасящи се за центрове на печалба, и принос, отнасящ се за отделна стока и услуга. Разликата в двата приноса беше в това, че принос на стока или услуга се формира на база цена минус променливи разходи, а принос на центърна печалба се формира на база приходи и преки разходи в центъра. Последната тема, на която се спряхме, беше свързана с факторите, влияещи върху това как формираме и предлагаме цените на пазара за нашите стоки и услуги, методите за ценообразуване и накрая двата вида цени, дългосрочна и краткосрочна цена, които един добър мениджмънт трябва да умее да прилага гъвкаво, така че да стимулира продажбите на своите стоки и услуги. Благодаря ви за внимание.